Той е поредното доказателство именно за това. Махмуд Чар ще прибере от двубоя в София 1 300 000 евро. Без значение дали ще победи или ще загуби. Невероятно, но факт. Хонорарът му е гарантиран в договора, защото той е шампионът, който си залага пояса, а като такъв определя и правилата. Най-несправедливо в случая е, че Кубрат Пулев няма да вземе нито цент за участието си в срещата, а ще се надява, че ако победи, ще успее да монетизира успеха си с мачове за напред. И тъй като Пулев се води организатор на събитието, той е този, от чийто джоб излизат тези 1 300 000 евро за премията на Чар. За Кобрата остава и всичко останало, като разходи по организацията, а единствените приходи, които ще си гарантира са тези от телевизионни права, продажба на билети и спонсорски сделки. Всичко това обаче не покрива дори половината от инвестицията за хонорара на Махмуд Чар. Залогът за Кубрат Пулев в този матч няма цена. Той се бори, за да сбъдне завета на покойния си баща Венко Пулев и своята детска мечта. Един ден момче с фамилията Пулев да бъде световен шампион. Звучи романтично. Професионалният бокс е